света. Този дух е съборил царе, управници, Божи служители, разбивал е семейства, а и много добре знаете, Люцифер падна поради гордост от небето. Знаете ли, приятели, аз съм паднал от гордост. Помня много добре денят. Бях на служба в църква, когато водих хвалението. 2001 година. Когато гордостта влезе в мене, чрез едни слова на един Божи служител. Докато съм хвалил Господа, врага беше изострил слуха ми, докато той е бил далече от сцената. И аз съм могъл да чувам това, което той казваше на неговите хвалители. Виждате ли, казва? Това момче най-добре хвали Господа. Така казва, искам да хвалите Господа като него. И когато го чух, усетих как влиза нещо в мен. И това беше моментът на моето падение. И от тогава аз се държах арогантно. Всички, които идваха при мене да ме коригират и изобличават, аз ги мразех и стоях далеч от тях. Знаете ли, когато всички ми казваха, че виждат гордост в мен, единственият човек, който не виждаше гордостта, бях именно аз. Приятели, не е по-различно и с вас, които в момента гордостта ви е поробвала и ви държи буквално роби, като ви дава величествени мисли да се държите арогантно с църквата, с семействата си и с хората около вас. Гордостта дава величествени мисли, че сте най-добрия проповедник, най-добрия хвалител и най-добрият служител и най-добрият християнин. Не е добре човек да бъде сам. Това го е казал Бог. Разбирате ли, че Исус ги е изпратил по двама? Разбирате ли, че когато Мойсей се уморяваше, той имаше нужда от Арон и Ор, които са му държали ръцете, когато Мойсей се уморяваше? Ако вие избивате хората около вас и ако вие отхвърляте хората около вас, кой ще ви държи ръцете, когато се уморяват? Приятели, няма перфектни хора на тази земя. Самите вие, които упреквате хората, имате грешки, както и те. Аз имам грешки. Ние всички имаме слабости и грешки. Ето защо имаме нужда. Номер едно, от Бога. И номер две, имаме нужда един от друг. Тяло Христово. Покаянието ще ви изстрелва към правилната ви посока. Най-сигурната позиция на един християнин, на един Божи служител е да стоиш ниско. Ниско на нозете на Исус. Да бъдем слуги, а не господари. Повярвайте ми, гордостта има свой език. Той е надменен, не обича корекции, не обича съвети, не обича изобличение. Този дух ви дава величествени мисли, че вие знаете как. Докато не паднете, имате нужда да стоите ниско в нозете на Исус. Там е най-сигурното място. Най-сигурното място. Гордостта събаря, унищожава. Приятели, няма да имаме време да говорим за Авесалом, за неговата гордост срещу баща му. Нямаме време да говорим за много други служители, които са се възгордяли. Какво да кажем за Саул, който нито се подчиняваше на Бога, нито на пророк Самуил. Той правеше неща без да изчаква инструкции от неговият духовен баща, именно Самуил. Гордостта ще ви каже, че вие знаете как да правите нещата. Но знаете ли какво? Саул завърши живота си преждевременно в битка на полето, което говори, докато служите на Господа, може врага да ви блокира и просто да умрете духовно. Приятели, гордостта е ужасно нещо. Умолявам ви, паднал съм от гордост. Не ме е срам да го кажа. Приятели, помолете Святия Дух. Помолете Святия Дух да ви помогне в тази сфера. Защото сами няма да може да се справите. Помолете Святия Дух и кажете, Святи Душе, помогни ми тази гордост да ме напусне. Помогни ми този дух на Саул да ме напусне. Помогни ми този дух на Авесалом да ме напусне. Помогни ми този дух на Езавел да ме напусне. Помоли Святия Дух.
той е силен.